На 10 юни бе тържествено открит паметникът на самолет МиГ-21 в Несебър. Събитието бе част от програмата на стартиращия в града Международен фестивал-конкурс за творчески постижения Отечество. С тези прояви даваме старт на активния летен туристически сезон, каза кметът на Несебър Николай Димитров. Фестивалът Отечество се провежда с подкрепата на община Несебър и администрацията на звездното градче Московска област в Русия. Сред специалните гости бяха популярни летци-космонавти от България и Русия Александър Александров и Олег Новицкий, които поздравиха хората от Несебър и общинска администрация за реализацията на този проект. Идеята за изграждане на мемориала е подета от гражданите на Несебър, които създават инициативен комитет, чрез който успяват да съберат средства за изграждането на мемориала. Така на 29 ноември 2012 година бойният самолет МиГ-21 е предоставен безвъзмездно на община Несебър със заповед на тогавашния министър на отбраната на Република България Аню Ангелов. Остава под въпрос мястото, където ще се постави паметникът. Тогава инициативният комитет се обръща за съдействие към Общински съвет на Север, който на свой ред отделя за нуждите скромна, но добре поддържана озеленена градинка с размери 200 квадратни метра, където днес е поставен паметникът на смелите несебърски авиатори. На паметната плоча под самолета откриваме надписа «В памет на авиаторите от Несебърския регион», където днес положиха венци и цветя, ветерани, действащи военни, общински служители и граждани. Тържественият ден завърши с празничен концерт, където чухме рецитали, песни и видяхме атрактивни танцови изпълнения.